мен това ми е първи епизод, И то трябва да е втори. И здравейте, днес ще цъкаме The Forest с Мето и Мишо. Getrect и Мецо. Това е Мето, а това там е Мишо. Мисля, че от миналият епизод са разбрали, но както и да е. В миналия На мен... епизод, както знаете, бяхме намерили катан и още много неща. И аз не снимах миналия епизод, защото не бях вид да снимам. И като цяло на мен това ми е първи епизод. И не спомням се по някакво място, защото там е втората част от самолета, там назад е... Ти Мето, Мишо, ти обрали си го това, бе? Флеъргъна. Да. Не, всъщност нямам. Аре, да ходим ти го вземем и да ходим нека да се заселваме. Дадем. От другата страна на самолет имаше сел. Ще седиме само във водата, защото така си Мишо ще развалихме сървъра. Спомни си, Мишо? Не. Езерце. И чух жаба. Я си чух. Гатяката жаба, човек. Бъдем нещастни. Що се кимше върто? Това е моя гати пъшка да те го вади, затича 2 метра и край. Хора, утре мога да има епизод на Лига. На Лига в легнята. Да, верно. На Рейч. Лига в Рейч. Лига в Между Рейч. не сте гледали миналите ми епизоди, може да отидете да ги гледате. И да сабскрайбвате. Като беше първи левел. Първи левел, бе. На тебе първия клип на Лига, кога ти беше, бе? Вчера. Сама си чувам някакви... Мишо, хора, я елате, аз май тука... Чакайте. Май знам едно нещо. Я елате. И ми се струва така, чайте. Добре, да тя ще кашони. Канибал, който е саднат. Подминаваме го. Още един саднат канибал. Ма той нас няма да ни подмине. То ме подмине. Направо. Няма ни подмине, напишите подминавам. Чайте, май съм се припознал. Я чайте видео. За два са канибала. Не знам аз какво да само напред, защото канибал много не ме интересува. Насам има... Тук има много камъни. Ни бяхме казали, май ще ходим за лов на крокодили, но... Не По време. Аре бе, точно тук има крокодил. Долу аз като играх синглплеер. Нали помниш Чарджа? Чарджа, ма не... Аз го такова спира, смисъл бил и спира. И знаеш колко изи беше. Качвам се на някой камък и ги убивам отгоре. Много изи. Аз ще да ме накъсна рука. Аз правя един спиер и това. Вие ходите, ако искате. Ако искате, аз мога потърся место за къщата. Аз и Мишо, така казано за храна, за лофара, Мишо. Някак тук... Аз го ръгвам с спиер. Крокодил. Давай. Канибали зад вас. Още един крокодил. То много пъргав, бе, мой. Тук сме, не знам, страп. 2 крокодила, 2 канибала. Къде е крокодила? Точно пред очите трябва да е. Аз единия май го изнервих, защото почнах да го трепам с... И трети крокодил. Добре, аре да им скачаме. Четвърти крокодил. 4 крокодила, нали се ще, ако че го бием единият, ще ни подмот тук. Като циганите. Как беше лъка, бе? Ето. Направих си лък аз. Не, това се разгневи. Разгневи се, Мишо. Тук има вода, мога пият от езерото. Ако не сложи, аз го убих. Да убих. Ето. Добре, ръхаме на някъде. Да, дай малко на лов на крокодили. Ходим на някъде, да убием крокодилите.
Аз ще ходя потърся место за къща. Ще си тръгна да търся. После ако Вижте, искате да ме тук е много яко, не, не, защото не. имаме и езеро, човек. И сме близо Не е смисъл. до крокодилите. Точно, че сме близо. Чакайте, Елен. Чакай, Няма Това не е как. Елена Сърна. объркам се. Тук, искате ли отгоре? И отгоре има езеро. Добре, Искате чакай. ли е тук, бе? Вижте какво яко. Много уютно neko. Елате да видите. Ще е, А? че да Форест Навити ли сте? Да, верно, Ами, нещо аре. много яко е. Аре, къщата е на дърво да ги направим. Тези 3 дървета, как са на дърво да ги направим? Искате ли? Не. Що ще стане яко? По-добре си направим на земята една малка къща и една... Ох, бра. И да си направим една нова... Това дърво! Леле, не. Това дърво е там да го чупи. Чакай, сега ще сложа това. Малеко лагва, но ще се... дразни. Ето. Кои дървета Добре. да купим? Това дърво тук на го чупете. Искате ли това да ни на дърво? Къщата. Аз мислях на Ами- трите и просто ги съединиме. Сещате. За какво? Аре, това някой има ли въже? Или някой да направи въже, ако иска? Не, то после май автоматично. Искате ли първо това на дървото? Или? Да, аре, това е на дървото. Аре, аз почвам да чупа дървета. Вие направихте ли въже, бе? Да. Ама тази къща е тя да ще я правим, малката ще я такова ли защо? Аре първо голямата и после малката. Окей. Защото малката... Ама Миши, я обърни, ако искаш. Какво? Защото така. Обърни с вратата към това дърво, на което ни е къщата. Искаш ли? Ако ти взема, ако не, аз да я обърна. Искаш ли? Обърни я. Че само сложи дървото. Ако я да слагам от тази малката или от голямата, дето е 80 и няколко дърво. Искате ли я направя от голямата? Не. Защо бе? Нали имаме тази на дървото? За какво няма ли да е една голяма на дърво и една гоща голяма на земя? Защото тази голямата да е пълна с шкафове. Хора, аре, дайте... На това на дървото не мога да изсложим много шкафове. Да, но това тази къща ще направим. За 2 дена ще я направим. Мисля да фото да. Какво правиш, бе, мой? О, той влезна вътре. Да ги чувам. Да, Не е само един. Двама. Ама те между другото умират като такова от вода. Умират. Да. Умират, дават се. Защото са аутисти, никой не ги учил да плуват. Двама са. Жена за тебе. Мъж. Иди, мето бей. Аз бягам. Аз ще апгрейдна. Абе, кой има кофа? Ама мето, що не завъртя къщата вратата да е към... Да, на дървото. Защото иначе няма да стане яко. Защото иначе ще е някакво много мазно. Пълна с канибали. Ома, гледай колко са, бе. Да, ще ги разземете. Ето, беги оттам, бе. Искате ли това тук да го направим втора къща на дърво и с мод да ги съединим? Ох, човек, аз си правя армор там и махна армора. Детинак. Виж, да, значи тук ще бъде другата къща на дърво, тук. Да. Ще го биеш то? Не. Окей. Сега ще ти взема катаната. Аз не съм с катаната. Вече е късно. Още май 15 дървета. Нещо такова. Там има още един печага. Добре. Аз ги дропвам в езера. Още двама има. Тук ще толкова много, Може да има нека да села до нас.
То има. О, мене ме убиха. Къде си, бе? Ето тук до къщата. Не са те убили. Буквално съм на едно живот. Буквално. Вижте, дърветата плуват. Плувах. Кой плува? Я пази малко. Мен скоро ще ми свършат на бичи. Не мога да те пазя, Мето. Не, аз се килнах. Хора, съжалявам ако има лак, в другия епизод ще се опитам да го оправя. Ох, още. О, ще ходя за пръчки, защото ми става точно малко. Аз ще имам за листа. Какво ти ли става? Бата, аз нямам никакви листа. Аз да си направя армор. Па ще видиш в клипа, ако го гледаш човек, си направи. Никаква лойка от истината, не сеш. А? Защото къщата, по-добре си направим къщата, отколкото да си ходиш да си събираш листа. В смисъл. Та аз по пътя. Аз сега ще чупа. Окей. Той само трябва да праска по един път храстите и то му да листа. Добре, какво да. Мишо, пази си по-добре. Аз ще я на малко на лов за храна. Ето още едно дърво. Как ще мисля? Дърво ли бе? Само още едно. Да. Аз си направих. Добре, да почваме голямото. Тук леко лови на сервера. Ми го взе. Им чуш, че ще дойде някакъв мутант, ще ни изяде. Да, Искате ли да си направим къща лодка? Къде е долу? В езерото, нищо, че не е, то е като езеро, де, в смисъл няма изход, няма вход. Ама да си направим някаква така къща. В смисъл, ако принципно се връщаме и тръгнат да ни убиват канибалите, влезем в нея да изплуваме. На някъде навътре, в това езеро. Искате ли? Между другото, значи сега, знаеш какви са ни задачите като ачивменти? мето! Пазиме, ще отправяме нашите. Ма добре, аз съм винаги паза някой смисъл, не съм нито бодигард, не съм. Аз казах на брат на пази. По някой път я мен кажа, не винаги мога. Аз не винаги ти казвам. А? Аз не винаги ти казвам. Бърничка си в книжката и пазим. Ще Значи, задачите са да открием теми, това сме го завършили, а друга е да find the missing. Принципно за какво са ачивментите? Еми как да превъртим играта, ето са, като примерно намери Берт, Кими. имаш ли една поръчка? Е тук да сложиш. Една на това там. Това тук е за камъни в Мишо, дето е. Ако можеш да сложиш. Аз ще я... Не, аз ги схибих. Аз ще я набера. Значи. Аз ще сложа даже такова за дървета, ако случайно се преклоним от дървета. Добре, аре, верно някакво да си направим тази лодка, защото това езеро ми изглежда голямо. Ето, че е голямо, ма ще има ли логика от нея? В смисъл, то принципно ако не гонят канибали, може да се скрием в нея, също може да сложим и някакви неща в нея, в смисъл, нещо от сорта на... Ай, човек! Нещо от сорта на такова, принципно... Не трупове ми сториджи, както в момента ставам пред къщата, нещо такова. Ако искате да го правим, ще го правим. Ох, чакайте, че трябваше... нямаме такова. Лошо е, че нямаме... За смола. Еми, аре, следващия епизод са... Лътвам рак. Да направим... Аз правя такъв шкаф за снаксове.
знам, но аз мисля да... Ай, тук имаме още едно езеро. Аз ще полова малко рибки. Окей. Да слагам ли такова, къде да си отдържим оръжията или още не трябва? Не. Я напред... А, Юник. ще... Какъв ходилник го? Да слагаме там рибите и те да... Ама какъв ходилник те питам? Няма ходилник. Оф, кажи го, не може да се там. Шкаф? Да, Това за храната. да. Искате ли да направим две за това да събира вода от костенурка? Аз знам, че Алберт има. Аз сложих едно под дървото. Мишо, имаш ли такова от костенурка? Откъде знаеш, че имам, бе? Защото нали ти уби една костенурка. Да. Пред мен миналия епизод. Мишо, ще имаш ли такова? От костенурка, черупка имаш ли? Мишо, Имам такова. ела служи. Ай, човек Еми. от Елен. Там е. Там отляво на къщата. На тази голямата или... Малката. Там, Мишо, е там. Да, бе. Аз сложих. Добре. Дайте да направим огън. Добре, човек, аз никъде не виждам да има колектор на вода. Там бе, виж. Там. Там бе, виж. Ево е. Там бе. Защо чак тука? Защото има един под къщата и не знам дали ще събира нещо под къщата. Не знам дали ще събира вода. И затова реши да сложи. Аз слагам в шкафа. За да има къде да слагам храната, защото аз лично съм пълен с вода. О, ма бе, то как... Нека не може да ми стане. Между аз ще въмни сте добре, горе. Екстра се чуеш. Окей. Че през цялото време говоря много тихо и че клипа е фейл на жестоко. Защото и саунда на The Forest ми е много. Човек. Тя през мене и аз я мисвам. Сърната. От един път направих 95 парички. А ти откъде ги взимаш? От това бе. Да, верно. Щеше да е яко. Направих си Щеше да е яко. Направих да си. имам твекоин. експлозив. Да направи ходим да си събираме експлозивите, защото ако си събрал толкова много пари, бе, я неща мога да направим. Ама Искаш ти ли? експлозив ли си направя, Мишо? Мгм. Мишо, ела да ти го построя това за експлозивите. Драгин крак. Още един експлозив направих. А ти с каша ли? Не бе, такъв. Това каша, между другото. С каш? С парите, бе. Не, с тия стотинките. А ти откъде имаш стотинки? Майко. Мишо, имаш ли тук да сложиш нещо? Верно ли? Лате. Ти! Някой има ли такова бира? В смисъл. Я ми дай. Ще искам да... защо ли да хапчета, бе? Бира. Алкохол. Ядиш. Взех я. Още един експлозив, 3 експлозиви. Ще ми дава да слагам медиците. Ето. Искате ли да направим ограда? Според мен сега е малко, но иначе да. Иначе определено ще ни трябва ограда. Взел съм Нали? Още една бира. Аз имам много бира. Може ли ми даш последна? Добре.
Хора за експлозив. Ето, третия опит и оцелих. И така, нека да правя аз нещо сега. Аз имам много храна. Да знаете. Вишо, ела. Да, тук. Абе, матко. За мен само камън ми дава. Глей, бе. А, ето. 73 пари. Ага. Между другото, ние може да се връщаме, ако искате там за такова, за часовници в една пещера. Аз мене имам... Аз само колкото мога. Айде, това. Абе, как се правеше лук? с Една пръчка. една пръчка, един роуп и един клод. Искате ли да спим и да свършваме? Ами яра, и аз без това ще свършвам. Наистина. Аз ще сейфам. Да, и аз. Айде, аз сейфнах. И Чакай сега. Дайте, или само има нещо. Последно. Е това. Мръднете се от този ъгъл. Искате ли? Аз ще закача една снимка е тук. Как? С сън стената ето. О, ще закача тази с... Виж, аз закачих тази с черепите. Да, с черепите. С черепите. Там не може само на права стена. На тази виж, че аз сложих на кривата, бе. Да, верно. Аз сложих също като те. Аз сложа още една. Окей. О, аз съм имал... Вижте моите къде сложих. Мога през да ме луташ. Значи тук всички умрели на този остров. Без нас. Ние сме... Ние сме the best. Щом не сме умрели, значи сме the best. Арен, нека да мръднем тук. Не, аре, добре, аре, спиме. Аре. И добре, това беше всичко от нас и след малко ще снимам следващия клип и до скоро.